Какво е летенето и какво е отношението му със свободата? Може ли да се лети без гравитация? Защо Стоян Ставро и Петър не искат да отидат на Малдивите за Бога? Днес говорим с Петър Горанов и Стоян Ставро за летенето му в най-укрелената му версия, а именно нищо общо с летенето. Приятно гледане! Добре, момчета, отново мълчахме в памет на геройски загиналите на нашия подкаст. Днес е малко по-особена схема, освен че ще си говорим за неща, нали, евентуално може да включим и хора, които си говорят с нас. Както никога имаме количество един брой слушател, който... И зрител. Браво, Бени. Който ще е с нас, евентуално може да имаме и други, с които ще се опитаме да, нали, да ги ангажираме в разговора. Нали, опитаме се да направим нещо междинно между събитията ни и съответно подкаст записите ни, така че да има може би въпроси, за които ние не се сещаме. Постоянно се опитаме да питаме хора, дайте ни идеи и неща и т.н. Ето, съответно за хората, които са наши патрони, ще опитаме да ги интегрираме до някаква степен в процеса. Така че видим какво ще се получи. Може да е ужасно, кой знае какви неща ще ни пита, сега Бени ще ни съсипе. Може да е супер. Та, не е всъщност темата, която си харесахме, една такава разперила крилата си тема, темата за полета. Романтична тема. Тежко романтична тема, но нали, ще се опитаме да не е толкова практична тема за полета, малко може би една идея по-абстрактна. Но според мен, за да може да стигнем на там, първо трябва да все пак да си положим някаква основа на цялото нещо. Мисля, какво е полета, нали, мисля, като някаква оперативна дефиниция. И след това виеме на къде отива с това нещо. Сега, Стояне, ти ли ще хванеш дефиницията? Ами, аз може би ще подам така. Само ще поигра с топката и ще я подам. Нали? Ще имам асистенция. Нали? Да имам гол. Исках да кажа всъщност, че защо полета е толкова важен. Може би това е следващия въпрос, на който по-подробно много ще говорим. Но мен ми се струва, че има един антагонист, който е преди полета. И това е гравитацията. Нали? Ще говорим много за нея. Но нали, нещо, с което се борим от самия момент, в който се раждаме. Даже раждането е някакси възможно благодарение на гравитацията, може би. Гравитацията, нали? В смисъл, има неща, с които може да сме свободни, има неща, с които просто трябва да се примирим. И гравитацията, като че е първият ни урок на това, че нашата свобода има определени граници. Нали? Ето и първото определение, да те прекъсна, че ти няма да престанеш. Преодоляване, векторно преодоляване на гравитацията. Не просто да си, нали, блуждаем на Международната космическа станция. Невитаене. То е пак полетно друго, но векторно, някакъв смисъл целенасоченост при преодоляване на гравитацията, наричаме полет. Да. Ето едно определение, което не може да буди съмнение, мисля, у никого. Да. Но без гравитацията полета би бил невъзможен. Не, точно, нали, така. То е освобождение от нещо, което е, нали, така, първоначалния урок по несвобода. По това, че ние колкото и да си мислим, че сме свободни същества, в крайна сметка гравитацията побеждава всички. Тя е нещо като смъртта в пространството. Да. Тоест без гравитация няма полет. Няма полет. Космическия полет не е полет. Ами не, това е вече пак по теория. Сега с малко физика трябва да сложим тук. Равенство на тежка и на инертна маса. Значи, дали ти тежиш сега еди колко си килограма на Земята, или в момента се движиш със същото това тегло по някаква траектория по инерция, това зависи от гледната точка. Тоест, там също, дали ще, значи теженето и движението не са летения. Това... Аз го казвам чисто метафорично, сигурно някой в език ще каже, че е глупост, но аз бих казал, че неговото е глупост. Значи, летенето е преднамерено преодоляване както на инерцията, така и на тежестта. Да. Независимо дали от тази гледна точка, дали се обикаляш по инерция, праволинейно, криволинейно и кръгообразно, или просто си тежиш на мястото. Харесваме, че започваме с дефиниция, където въпреки, че казахме, че няма говорим за практичното, буквално казахме, ето сега тук има гравитация, неща и т.н. Нехси. Ама гравитацията като смъртта в пространството. Не можем без нея. Това, това е метафоричната, оная голямата гадна гравитация, която, нали, не е просто физика. Да, да. Като на Юпитер. Да, защото нали, един сателит, който кръжи, нали, около орбита, в орбита около Земята, всъщност той наистина по инерция го прави, защото той е в равновесие в някаква степен. Не, не всички, разбира се, но той се подчинява на някакви сили, които, нали, центробежна гравитация, т.е. там има и друга сила, не е само гравитация, ама да не влизам в област, която не разбирам толкова. Така ли иначе,
Там няма субектността, докато при полета винаги има, нали, този вектор, някой го изпраща в посоката, в която той сочи. Нали. Той има субект, има нещо, воля. Да, още. И оттам, нали, идва някакси тази драматургия на гравитацията, защото, нали, това не е просто една гравитация, която уравновесява тела в пространство и в космос се въртат на някакви траектории. Не, тук има нещо, което е паднало след раждането на Земята, обаче след това се е дигнало главата, изправило се и решило да полети. Нали. Сега е другия разказ. Е дело на субекта, така, на някакъв форма на субектност, субективност. Първата, да, виж, и птиците няма значение. Тук не може да лети. Тук може да бъде заправен. Не, не може. Да. Не може. Това е също, който автомобила не може да автомобилее, колкото и да е независим или да е дрон от неговия създател. Някой трябва да го пусне в ход. Така че автомобил е противоречие в понятие. Добре, тоест, той чай, не е авто. Само за секунда. Мобил, да. Само мобил. Да. Ксено и така нататък. Да. Ксеномобил. Добре, тоест, в този смисъл тухлата не лети ли вследствие на това, че някой е използвал волята си, за да го запрати в дадения вектор? Светно, то самото лети като част от системата, която е аз и тухлата. Чисто физически, да, но тя преодолява пространство съобразно някакъв външен импулс, даден импулс и стига до мятането на гюле, мятането на копия. Да. Нали, сигурно от тази гледна точка, ако предадеме на копието гюлето и тухлата субектност, веднага може да кажем, че летат. Да. Това ли е единствената дефиниция, до която ще... Не е тази, но аз даже предлагам да е в някакъв смисъл субекта в един друг план по-висок в една философия на аза, колкото и това да звучи така тежко товарно. Не е. Това е авторството. Значи автор е този, който надмогва нещо или прави нещо сам. Авторитета е гравитация. Общо взето. То е някаква гравитационна състоятелност на нещо си. На име, което си тежи, на мястото, на нрави, които трябва да се спазват. Там, където гравитираш. Още, понеже това е красива латинска дума, в римската култура гравитационна състоятелност на една жена ще рече, че е бременна. Онова, което на български е непразна. Трудна, т.е. обемна е. Има нещо, което и предстои да уроди и по линия на гравитацията. Не е по линия на левитацията в никакъв случай. По линия на левитацията какво ражда автора? Някоя друга мисъл да застане на някой друг облак, някоя метафора и да му дойде идея отгоре или да я прати нагоре. Бе, как ще излеземе от тая дефиниция, така че да стигаме до по-абстрактния смисъл в такъв случай на летенето? Смисъл, как ще... Във всичко, което вие си представяте, е, примерно, да кажем, витаещи идеи, нали? Да. Съответно, ти да имаш някаква полета на мисълта и така нататък. Как ще стигаме от това, което сега дефинирахме, нали, субекта, който запраща нещо и така нататък, има гравитация и прочее. Как ще стигаме от тая дефиниция, така че да го използваме в... Нали, свободата на летенето, примерно. Ами вижте, това показва взрива на този глагол, който видяхме, литературно-философски, показва колко важна е тази метафора. Нали, това нещо, което наричаме летене. То е толкова многоаспектно, че реално всичко може да полети изведнъж. Нали, стига то да олицетворява някакъв човешки дух. Тоест, да има... То не пада, забележи, защото падането е различно. Летенето е нещо повече от падане. Макар че, нали, включва в себе си, както и ходенето е падане. Но включва в себе си още нещо. Да. И това нещо е това, което, нали, както и Вектор. Пешо каза, нещо, което се съпротивлява и нещо, което се превръща в субект, нали, философия на аза. Нали, затова полет е, как да кажа, висшата инстанция на аза. Нали, мисъл, едно... По отношение на неговата свобода. По отношение на неговата свобода. Да, защото... не необходимост. Полета не е необходим. Да. В този смисъл, даже ако така живеят птиците, ми това е част от тяхния вървеж. Но те също, тяхното летене е падане в забавен каданс. Също можем да кажем и самолета. Регулиран забавен каданс. Разбираш, че е падане. Кой остава горе? Да, в крайна сметка всички кацат. Да, всички кацат. И това е щастието. И всички, защо пляскат? Защото всички така да кацнат. Да, а не да остана. Може би има и други причини. Смисъл. Може би, защото са от Перник. Мисъл, всякаква... Нали, мисля, че приземяването във всеки пътнически самолет е свързано с ръкоплещане. Да, защото виждам, че аз не съм философ, нали, няма... Ти не летиш. По този начин. Загубихте ме отдавна, но ще се опитам да се върна. Не, смисъл, това, което вие казвате в такъв случай е, че истинското летене
в крайна сметка може да е само продукт на, по-скоро на някакъв вид размисъл и прочее, а не реално нещо, което се случва в физическия свят. Аз така го разбирам. Ти като ми кажеш, че примерно дори самолета по-скоро е регулирано, падане, регулирано, да, падане и така нататък, че птиците налетят и така нататък, то в такъв случай ние говорим, че полета и летенето са само абстракции. Правилно ли ви разбирам? Конкретни въплъщения, защо? За мен е полета, между другото, е интерпретация на определено движение. Няма как нещо да кажеш, че дали ето това, това, тези примери, които даваш ти, всъщност е въпрос. Това, че се движиш в пространството и не си на земята, т.е. не си в контакт с нея, не означава, че летиш. Нали? Макар че това може би е най-лесната дефиниция. Има нещо общо, което го дадохме в началото, независим кой колко е изкушен, какъв физик, биолог и философ и метафорик и всякакви други, да не казвам какви работи. Т.е. систематично преодоляване на гравитационното поле. Опит за преодоляване на гравитацията. Добре, тогава... Във всеки един случай летенето можем да го сведем до това. Ако искаме някаква редукционистка форма да изкараме и за хората, и за икарите дал, и за птиците, и така нататък. И за драконите, летящите дракони, и за фентазито, и за какво си помислиш. Добре, тогава ако направим един практически пример, защото нали, винаги казваме, че ето, нали, самолета налети, защото нали, той е там някакво падане и така нататък. Хубаво да е. Представяме се, че имаме един самолет и съответно той бива зареждан с гориво, нали, от тук до плюс безкрайност във въздуха. Съответно той, ако завинаги бива зареждан с гориво, нали, до момента, в който нали, има цивилизация или дойде топлинната смърт на Вселената, нали, той може ли да кажем, че е лети? Да, можем, да. Джитка. Нека да го кажем с тази красива дума. Ако обаче джиткането все пак ние трябва да го изчислим, защото не сме богове и не знаем как се изчислява. Вечността не е квантитативна. Тя не подлежи на изчисление. Само безкрайното време, което не е вечност, никакъв случай, това е старо бъркотевица, подлежи на изчисление. Така че нямаме проблем с това. По-добре е да имаме идея за ограничение. Самия Айнщайн, след като просто не е искал да направи теория на всичко, но забележете, на света като цяло, колкото и да е безкрайен света, колкото и да е безкрайно раздалечаването, тъмни и светли материи, всякакви други неща, ние можем да го мислим през ограничителната редукция скорост на светлината и свят като цяло. Кажеш ли цяло, светът като цяло е ограничен. Сферата, Земята, нашата система, галактиката, галактиките. Това е. Само, че са ограничени по безкрайен начин. Значи, когато казваме, че пада или хората пляскат при крайна цел, т.е. това е, че стигаме до края. И ние излитаме обикновено всичко в човешката, не само в човешката, всичко в така наречения живот. Или всичко в физиологията, физиката и метафориката на летенето е подчинено на начало и край. Би при совата и при белоглавия орел, той лети и рее се, за нас това е много готино джиткане, ама за него не е. Той търси нещо в прерията да плъвне. Това е работа. Като ходиш с самолет до Лондон, какво е? Да. Ми, ти искаш от София да стигнеш до Лондон. Тук е интересно, че ще каза примерно сова, белограф, нали, орел, да. Това ми дойде на... Има между другото птици, тъй като нали, може да си представите, че нали, такива, които правят безкрайно дълги полети. Нали, смисъл, нали, прелетници, миграции и така нататък. Нали, необясними, да. За... Те могат да имат нали, някакви полети, които са... Нали, няма как да не си почиват под някаква форма. Обаче няма пълно къде е касна, да кажем, летат над големи водни басейни и така нататък, което е нещо, което се случва. И съответно има видове, които те могат да спят по време на полет. И рано когато казваме, че те извършват работа, нали, те, в някакъв смисъл нали, имаш по същия начин, който сърцето на Стоян в момента извършва работа. То е някаква автономна дейност, нали, която му позволява просто да продължава да върши това нещо, каквото и да е това нещо, което той върши. Нали. По същия начин нали, птицата може да го извършва. Тоест, тук не е свързано с някакво нейно справяне, което е вследствие на някаква мисъл. А някакъв автоматизъм. Да. Автоматизъм, да. Да. Ма какво от това? Ти за какво го даваш като пример? И за това ми... полет ли е, примерно? Точно да. Но... Еми, спането смърт ли е? В известен смисъл, докато леко си почива сърцето, не само на Стоян, на нас след няколко час. То пак биено в забавен каданс. Почива си. Зависи какво сънуваш. Не, сега това вече, нали, ще избегаме в друга тема.
за полета по време на сънища, но не знам, това е автоматика, която не е... Пак е интересна през крайната цел. Миграциите отиват някъде, пък на друго място, пък... Нали, ето, дори при такива чисто литературни метафорики, като Питър Пан, който учи другите двама там, Уенди и Джон, да летат, защото по друг начин казва, той не може да стигнем до небивалата земя. Тя небивалата, тя в този смисъл небивала, тя е утопична земя. Както на времето, ето дуета там с Дони Момчу, пеше земя без черно в пръста. И каша е тази земя? Ми не земя. Същото и с небивалата земя. Значи с летене, което е нелетене, им дава пример как се почива по... и стягаш се, независимо дали има по гръб, дали по тебе има облак, и мислиш за хубави и леки неща. Тоест това е аналог на това, литературен, разбира се, аналог на това, което казва при птицата, и става възможен дългия полет. Когато достатъчно прогреса, нали, не прогреса, когато технологически реши този проблем за зареждане във въздуха, да, казва, че това е ли какво си. Да. Но това са позитивистични, как да го кажа, умности, които често от метафизична гледна точка са глупости. По отношение на понятието, не по отношение на действието. Така че е възможно да се почива. Ето, давам пример с Питър Пан, който като птиците почива, докато след това лети пак, за да стигне до небивалата земя и ръководи другия. Това е като ескадрила. Нали? Първия ръководи другите къде да стигнат. Нещо такова. Създадено от три дечица. Проста работа, бе, ко толкова. Да, виж сега, Любо, има различни истина полети. Нали? Очевидно това, което чуваш, е, нали, става просто за литературно-философски полет. Който аз вече отлетях малко. Не, е чудесно, да. Ето, това също е полет. Да. Нали, полет, който ти е, нали, примерно твой економически начин на мислене за света, е някаква форма на гравитация. Да. Нали, в момента това, което чу, нали, от Петър, нали, накара да излетиш, нали, буквално левитация, да се изпариш, да, да левитираш над тази, нали, и се объркваш, нали, чудиш се какво се случва. Аз нямам никой да е летенето. Защото човек, когато е свикнал с гравитацията и предполага, нали, че като се остави ръка, тя ще падне, нали, и изведнъж тя полети, ами първото нещо, което се кажеш, се объркаш. Нали, това е хубаво нещо, полета, защото полета не изважда от нашите ежедневни светове, в които живеем. Нали, изведнъж, нали, ти си в ситуация, в която светът ти е различен, друг е. Е, ти се чуеш, какво се случва? Аз лета. Нали, между другото, толкова пъти съм се научил лета на сън, че просто често казвам, някакъв път съм се събуждал и съм бил сигурен, че само, че падам, между другото. Е, това е. А бавно ли? Забавено ли падаш? Не. Не, много бързо. Значи, ти не трябва да сънуваш. И то обикновено от мостова, аз рядко сънувам, така че поле това е, нали, малки богослови. Нали, спомнях си рядко. Така че в този смисъл, нали, ние очевидно експлоатираме полета като метафора, която има дифузионен ефект. Нали, т.е. уж показва свободата на личността, на аза, и едновременно с това разрушава неговата идентичност, или поне тази структурирана от гравитацията идентичност, която ти се разпознаваем за себе си. Нали, полета ти помага нещо като преодоляване не само на гравитацията, а и на подредение себе си в рамките на тая гравитация. Реално полета и затова е толкова, нали, митологизиран, толкова вкарва в всякакви естетически рамки и прочее, нали, и мита за Икар, но той не просто иска да лети, забележи Икар, той иска да стигне до Слънцето. Това вече е хюбриса. Той е хюбриса на полета. Нали, смисъл, гневът. Да. И това е нещо, което може би искат те ракети, дето искат да отидат до Марс и така нататък. В тях има една агресия, има една индустриализация на полета. И карщина има там. Има. Има и карщина, да. А не е ли единствено и само свобода? В смисъл, не е ли вследствие на това, че, нали, имаш нещо, което те придържа, нали, дали е в метафоричен или не смисъл, нали, ти посредством полета искаш да се освободиш от нещо. Дали ще е това някакво мислене, както, нали, твърдиш, нали, дали ще е гравитация, дали ще е еди какво си. Ти реално искаш да се освободиш. Вече какво правиш с тази свобода? Дали ще е нещо, което е трансгресивно, или нещо такова, което е по-агресивно и така нататък. Това единствено може да го въплатиш, след като си свободен. Иначе ти нямаш опция да го направиш. Ама виж, не винаги само свобода. Примерно това да отида на Луната или на един някакъв летящ камък, да, или каквото и да е било, аз искам да го взема, да взема нещо от там, да взема ресурси, да го контролирам, да осъществя власт, да, нали, да създам държава, ако щете там, мина и така нататък. Това вече не е свобода. Това вече не е свобода. Това е особена гравитация, в която аз вкарвам този камък собствената си гравитация. Тоест, това не е полет, който ме освобождава от гравитацията, а е полет, който
за цел да вкара в моята гравитация нещо друго. Нали, в случая Луната да стане част от Земята, нали, с черна пръст, нали, вътре да можем да съдим домати, защото нали, вече няма да съдим домати в Земята. Нали, тоест, това не е полета в този литературно-философски план, в който ние се опитваме да го ставим, който признаваме много специфичен. Има ли домати, няма полет. Това ли казваш? Не, не. Как ме разбра? Има, аз обикновено противоречи на Стоян, но този път съм почти изцяло съгласен, което ми, не ми прави чест. Това не е окей, okay, между. Не, е хубаво, но както и да е са, ко да правиш? Не е красиво. Ще се движим по логиката на понятието. Значи ние сме свикнали да спекулираме от малки с думи като свобода и особено освобождение. Значи при свободата имаш Бориданова ситуация. Ето нещо икономически. То, ще го дам съвсем прост пример. Розова или цикламена или бяла туалетна хартия. Се избира все пак едната. Избереш ли, вече не си свободен. Но 4 плава, класика. Сега да не е 3, да не е 6. Да се ограничим. Нали, какво искам да кажа? Ти изработваш вкус предварително в Боридановата ситуация, към който вече си прикрепен. Това е твоята лична гравитация на вкуса. Аз имам вкус към, да речеме, към Риването и към Кадаифа, но съм бил свободен в едно меню да избера това и ако го няма да не избера нищо, а не шкембето, към което не искам нито да се освобождавам, нито да гравитирам. Дали ме разбираш? Така че прав е Стоян. Той е свободата е пауза. Тя е междучасие. Време между два часа по гравитация, между два имота, между две придобивки или две разходвания. И в този смисъл не бива да я надценяваме. Както и полета между точка А и Б, колкото и да е дълга. Тоест, да се върнем към това приравняване на полета към свобода. Все пак това може да кажем, че го има като приравняване. Има го то правомерно в някакъв смисъл. Окей, тогава това, което първоначално аз пък подавах като твърдение, не е ли в такъв случай единствения истински полет, този, който е нали, абстракцията на полет. Мисъл, мисловното нещо, което наричаме полет, а не... Ами да, може да се каже идеята за полет, да. Идеята, тя е разработена и философски, и митологично. Аз сега нека да го малко митология и малко Платон. Не искаш ли да сложим? Айде, малко Платон. Да, сега, и после към самолет. 300 грама Платон и 150 грама, митология. Един хубав коктейл. Но без домати, защото очевидно. Да. Дедал, който бил, той е нещо като образ на башмайстора, на прамайстор на всички майстори после по света. Да. Така, от този, който занимава с оптически лещи и със шлифоване на лещи като Брюс Спиноза до плочка джията в банята. Да. Всичко го покрива. Това, да. Той е като ергенът от ергенът. Стайф, не мога да го направя това. Той линк не мога да го направя. Да го кажем така. Давай нататък. Да, ако съм. И както и да е. Дедал. Той затова е ползван, между другото, изкуството ми било толкова голямо, че цар Минус, накрая така го кара да направи лабиринт, за да затвори неговия срам, по това, че жена му Пасифая заченала един от бика, представи си не от какво да е, там има една друга история, това имаха така тайните на желанието, Минотавър. Бича глава и човешко тяло. Да. И са... Може да се получи по кофти. Да, къде може да се скрие това нещо? Лабиринта е код на пространството. Код на затвореното пространство, което е неясно при това. Библиотеката от името на розата. Всички лабиринтни пространства са заклятнически и тайни. Те са гравитационно вкопаване, така че никой друг, ако мога да не те види. Обаче, Тезей е успял по линия пак на Дедал през една нишка на кълбо, прежда, да убие Минотавъра и така и да освободи след това и Пасифая и всички останали. След което пък цар Минус го затворил самия майстор в неговото изобретение заедно с сина му. И откъде идва летенето? Ами какво да направи сега майстора Дедал? Мисли и от разтопен восък иска и някакви малко пера, изработва първите крила. Първия ръб на атака, както би се изразил, нали, първото изкуствено е. Все пак това не му е присъщо. Първия параплан, първия суит, там какво беше? Суит Уинг, модерните костюми за хвърляне, да. И така нататък. С него, с които пак отново като един летец дава на малкия си така безумен син Икар съвета да е нито много долу към океана, морето, разбирай, защото влагата ще разтопи, влагата ще втечни
Да. Восъка, крилата и крилата ще останат безподемна сила, да го кажем. Ще станат глетави. Да, ще станат глетави, няма да има тяга, ще има обратна тяга. Тоест, надолу. Да. И, ще е гадно, да, и нито обратното много нагоре да отива, над облачните висини на фантазията, ако иска чак толкова се освободи, ето с твоята терминология, защото пак там какво? Слънцето ще му ги разтопи. Да. Той не го послушал и отишъл направо към слънцето. Това е опасността на прогреса, и Карни го показва. Да. На совалката, на Международната планетна станция. Аз не казвам, че те не трябва да съществуват. Неопасно върху техния гняв да пришпорваме нашата, така, нашата интенция за прогрес. Прогрес е опасно нещо. Как стигнахме до прогреса, но да. Не е трябвало и кар да се стреми по-нагоре. Не е трябвало. До точка Б да си и там да акустира с баща си. Баща му оценява. Само преди да продължим отново, ще метна топката към клетите ни слушатели в момента. Нали, ако имате желание, нали, да зададете някакъв въпрос, така че ме извадите от този ужас, който ми се случва в момента, сега е момента. Така че, ако помощ от приятел, за нещо, моля ви, жокер, или дайте, да, или двойка, или нещо такова, дайте нещо от помощ. Само го споменавам, така че когато решите. Хубаво постоянно, смисъл, има ли в такъв случай перфектен полет? Наистина. Ужасно е това. Това е най-продуктивният. Ти отново вървиш към тази капитализация на полета. Аз съм за това тук. Да, ти си за това тук. Ясно мисъл... е. Трябва да го направиш проект полета. Абсолютно. Не просто полета. Той е продуктивен, той е предвидим. Да, точно той е така, прогресивен. Точно така. Да, той е все по-добър. Нали? Да. Аз симптотично стига прогрес, перфектното. Да. Ами ето, това го превръща в спазъм в някаква степен. Нали? Той може да е много полезен спазъм, но той е продължение на гравитацията в този философски смисъл, за който говорим до този момент. Нали? Да, рядко имаме на разговори, в които се съгласяваме двамата, които говорим, но той действително... Дай си Боже, нали? Да, да. Но допък ти си в момента опозиция за това така, да. И се правиш на неразбира. Нали, но като полети един шамар, да ще разбереш. Да, като идеята на полета, нали, ако той не освобождава, а не завладява, защото полета може да завладява, което означава пренос, трансфер на гравитация. Нали? Просто да, карваш нещо в твоята орбита, в твоята гравитация. Нали? Това е продуктивният, прогресивен. Нали? Защо иска да отиде на Слънцето? Не да се дори да иска се пече. Не иска да се освободи, иска да отиде да види Слънцето. Тоест да стане Слънцето част от неговия свят, т.е. част от неговата гравитация. В този смисъл, нали? Философски, метафоричен смисъл. Нали? Така че, ако аз не искам да стигна до Слънцето, просто лета. Нали, това кузна, че няма къде е Слънцето. Нали, т.е. полета е някакси самодостатъчен, нали, на целесообразност без цел. Нали, е, тук е вече естетиката на полета. И тази свобода е най-инфантилна. Е, тук Петър, ще е достатъчно ясен малко по-късно. Нали. Т.е. това е полет, който, как да кажа, е просто защото всещо като бъркане в носа, с извинение. Нали, просто бъркаш от макефи. Нали, смисъл, не че е толкова, как да кажа, освобождаващо това, нали, бъркането има предвид, колкото полета, но полета има, нали, как да кажа, собствена феноменология на свободата, в която, нали, ти наистина усещаш как го правиш, защото това е някакво чисто удоволствие, може би, на полет. Сега, разбира се, че това не може да остане в тая точка и да замръзне там препариран полет, който е някаква невероятна естетика. Ами тогава дай ти натисна някъде в мозъка и ти ще полетиш, нали, и всичко е наред. Нали, очевидно, нали, трябва да го утилитаризираме по някакъв начин и това се случва. Нали. Ние, еволюцията го е утилизирала, нали, като е направила птици. Нали. Ние сме го утилизирали, като сме направили самолети. Нали, от сега, балоните сега, тръгваме, брат, балоните, после брат, да. Рай. Те по братя ги карат французите, нали. Все по-братски от 18 век до 20 се така. Да. Но ето тук има такава еволюция, прогресивна еволюция, която тя е за сметка на измерването. Първо, колко той балон трябва, за да не стане пожар. Примера Цепелин, после дирижабала, после пък, нали, Витловия саморец, след това радиоактивния. Нали, свръхзвуковия. Ще има, естествено. Тоест има на едно непрекъснато напредване, което, между другото, от инженерна и економическа гледна точка, няма никаква свобода и никакво джиткане. Има тежка, желязна, смъртоносна отговорност. Да. И за пилота, и инженерите долу, които им пукат мартинките, им треперят. И аз това искам да кажа, че... При нов модел, представи си, който за другите аплодират. Еми, нали, както сега при дроновете. Така. При дроновете. Дроновете така. Също... Само преди сме избягали до дроновете, смисъл да им позвите едно наблюдение. Мисъл, миналия път, като си говорихме с вас, беше за играта. Да.
И някакси в, до момента разговора доста ми прилича на разговора, който имахме за играта. Нали, някакси играта беше пак без конкретна цел. Целесъобразност без цел, това точно, ли беше? Да, точно, да. Отново беше, да, не трябва да е продуктивна на и така нататък. И някакси изглежда, че тия неща, които на вас са ви интересни... Те са метафизични. Смисъл, винаги са свързани с нещо, което трябва да бъде ограбено от неговата полезност. Да, ограбено. Не бе, виж, идеята на това е, че всъщност в... как да кажа? Ние живеем в свят, в който, нали, напротив, нещата са ограбени от тяхната безполезност. Нали, колко безполезни неща има в този свят, кажи ми. Нали, тук в тая къща, в това пространство, колко неща имат нещо, което няма предназначение? Да. Айде сега. Нали, смисъл, почти всичко тук е подредено и нали, това е, как да кажа, канон, на пространствен канон, в крайна сметка, функционално трябва да е. Даже бих казал, че предназначението се превърнало в функционалност, което е предназначение на втора степен. Естетиката също е функционалност. Да. Ми да, разбира се, в смисъл, тук тези неща не са направени току така, нали, просто някой си е играл. Нали. Еми ето, виж, да. Формата следва функцията. При чистата естетика трябва да е обратното. Как формата ще ти следва функцията? А къде имаме чиста естетика? Еми, ние тогава, много като рядко говорихме, значи това е естетиката на Кант, но както и да е, тя е метафизична спекулация, с която обаче има инсталационни проекти, има и художествени опити да се правят. Защо не? Бял квадрат върху бял фон. Ети чиста естетика. Супер. Черен квадрат върху черен фон. Душка, докато не струва обаче 400 хиляди евро. Да, и това не е снобизъм. Това е агресия да стигнеш до чистотата извън всяка утилитарност. На твоите безумни въпроси сега. Да, да, кой да, е смисъл? Ми безумни са. Да, да. Нали, къде е обаче чистия полет? Къде е чистата игра? Майдете му къде? Без да, не, аз не искам да кажа, че ние може да се ограничим с този. Но това е някакси сърцето, разбираш ли, на някои понятия. Нали, да речем в икономик, няма така чиста икономика. Нали, която да каже, че е целесообразност без цел. Нали, там тя е замислена, макар че тя е водеща, нали, парадигма за това как да мислим за света в момента. Нали, тя е замислена без подобно сърце, нали, което да топти в нея. Там топтят цифри, нали, в смисъл бюджети, счетоводни баланси и прочее. Нали, нещата, които топтят там, са много по-различни от нещата, които топтят в сърцето на играта, като понятие в сърцето на полета. Нали, затова наистина си прав, че са много близки неща. Нали, защото това са понятия, които се опитват да, как да кажа, дискредитират, нали, тази продуктивност на света, в който живеем. Нали, макар че някой от тях е превзето, даже бих казал и играта е превзета, ние сме си говорили за това, как играта може да се превземе от, нали, продуктивност и икономика, и полета е превзето от продуктивност и икономика. Нали, сега покрай COVID беше големия проблем, какво ще правим сега, като няма полет, ще се срути икономиката, нали, на тези. Така че, компании. Но тези понятия са много древно така, вкопани в една, нали, наистина чиста такава безполезност, в която според мен може да намерим, нали, някакси да вкусим свободата в нейната автентичност. Нали, може би да е носталгия това. Защото реално наистина това е спекулация. Философска спекулация от всякъде. Нали, затова тези неща звучат не така някак. Но може да вкусим нещо. Има вкус там. Но, смисъл, но не е вкус на домати, както казваме. Със сигурност това е не окей. Но нещата, които може вкусим, са две отделни. Нали, едното е естетика, отново, нали, смисъл, ето вижте колко е красиво, рееш се, там дариш се с джетпак или с бейс джамп, си скочи от някаква скала и така нататък. Но то е, не, смисъл, има... Там не е красиво, чакът, се хвърлиш на небе. Може и да е, не съм се хвърлял и никой няма го направи. Аз съм се хвърлял с бънджи, точно тази гледа. Красиво ли е бънджито? Бънджито не е летене, може би. Не е летене, обаче... Това е летене на връзка. Да, той е направо, той си е падане, обаче предварителните уроци на специалистите е въпрос е да излетиш така, че максимално да е в началното импулс да е напред и да гледаш нагоре. Ага. Тоест, какво значи? Забавиш гледането надолу. И тук, за да усетиш някакви една-две секунди, я има, я не, три. Okay. Тоест, това е второто нещо, удоволствие. Да, смисъл, удоволствие. Адреналин. Не, да, ли? Удоволствие. Ни, в някакъв смисъл, това е чувство за свобода, което ти преследваш. Това да, е свобода. Да. Може да е 7 секунди, какво от това? На мен това ми е, мисля, че до голяма степен аргумент. Смисъл, ако ти в крайна сметка целиш свобода или целиш естетика, така че да излечеш от едното или от другото удоволствие, то пак ти е целево това нещо. Смисъл, а по никакъв начин нямаш тая перфектна свобода, за която, нали, просто стоиш и се рееш. Ти стоиш и купаеш удоволствие от това нещо. Купаеш. И това съответно... Да. Криптовалута. Ами да, бе, стоиш, прекупаваш удоволствието за домати и неща и в крайна сметка, нали, то пак има някаква цел. Това сме оговорили като разговор и ти не продължаваш да не правиш разлика между цел и резултат.
понякога аз постигам прави резултати без да ги целя. Същата работа е при играта и естетическото удоволствие при играта и полета, нали, когато са чисти, каквото и да значи тази спекулация, нали? Нали, това е изчистване. Да. Нали, винаги става въпрос за резултат, който не целя. Моята, а нямам цел, аз имам действие, чисто действие. Mm-hmm. Докато Икара е имал цел да стигне до слънцето. Mm-hmm. Нали, за разлика... Не, той трябва да се освободи от затвора, наречен лабиринт. Е, това е също. Пеперудът. Другия пък, баща му е имал цел да стигне до... С... Между другото, разликата между баща му и Икар не е толкова голяма, защото и двамата имат цели. Нито един от тях не лети, да, реално. Да. Нали, така че, в този смисъл, нали, когато имаш, нали, цел, не че това не означава, че трябва да летим без цел. Нали? Без цел, нали? Но да дава постъпил като майстор. Летящи фланьори. Да, фланьори. Ето виж колко е хубава думата. Фланьор. Да. Такъв, който небрежно ските из пасажите и така може си води. Това, което е на български, отиваш с колата, но не от точка А до точка Б да свършиш работа, а да джиткаш. Както да. Детето джитка с колело. Да. То затова не иска да му свърши междучасието и да го приберат в 8. Може би наистина моят проблем с тия неща е, че вие се опитвате да кажете, че те нямат цел, а в крайна сметка дори да имат няма... резултат. Да, в смисъл, очевидно имате резултат, но дори неосмислена цел е в някакъв смисъл цел. В смисъл, ти не си изведнъж се събудил и летиш, нали, а ти си взел решение, че да. Ето сега ще летиш. Нали, сега ще скочиш от тази скала или ще си сложиш така, тази граница. Сложиш бънджи, ще се опаковаш. Да бе, ма защо го слагаш това нещо? Мисъл, не си бил в безумие, така че просто си грабнал раницата и си изнадял. Не, мислил си предната вечер, даже една година може си го мислил. Какво? Да. И какво искаш? Да, така е. Тоест отново има някакво намерение в това нещо. Тоест, ми има и искаш да кажа, че има някаква полза от това. Някаква да. Цел иска да кажа. Има първо, що има намерение. Не е само по себе си. Да. Що има намерение, не, то е това намерение е вследствие на някаква цел. Ама аз искам да лета. Нищо повече. Разбираш ли, смисъл, това е нещо, което много трудно се разбира в нашия свят в момента. Нали? Защото всичко мислим, че има няколко една, втора, трета, да. Пета цел. Нали? Всичко това нещо е проект. А проектът има стъпка, нали? Има какво беше това. Нали? Да имам леери тук, един, втори, трети, къде съм стигнал в тая схема на движение. Нали? И до дедлайна, точката на умиране. Която никой не умира в нея, но все пак не, е точка. Не, но така се казва. Това не е винаги. Да. За разлика от летенето, между другото, което има много ясен дедлайн, ако не мога да летиш. Така, летиш. Да. Но идеята ми е, че всъщност това, което се опитва, нали, играта и полета, между другото, като понятие да дискредитирате, именно тази цел, на която ти преднамерено пращаш от бъдещето в миналото. Нали, защото казваш, без всяко нещо има цел. Целенасочено е това нещо, което е планирано. Има нещо, което... Тоест, то е в гравитационно поле на някакъв субект, който контролира това движение. А полето точно това се опитва да се... При теб има една сенчеста гравитация, която, нали, винаги има сенчеста гравитация. Да, компрометира полето като, нали, упошлява. Антидот на тая гравитация. Да, да. В смисъл, сигурен съм, че си го усещал. Нали, много хора, айде да не кажа, пият тая дума, нали, за да излезе в такава левитация, може би това. Да, нали, но идеята е да извадиш точно от гравитационния пояс. От гравитационното леговище. Да, да си излезеш. Бе, няма да ви мъча повече за това нещо. Мене това, което в някаква степен ми е пък свързано с полета, сега като ти цитираш всичките тия неща, нали, с бънджи или там бейс джампинг, всичките тия ужаси и така нататък, е опасността и риска, свързани с полета. Да, защото това е чисто практичен аспект. Нали? В смисъл, полета, качваш се на самолет, има супер много хора, които ще, нали, умрат на седалката си, ще изповръщат там, което има. И се кръстат, докато стигнат. Тоже, да, знаеш, това вода, какви 5 лева. Атеисти стават религиозни и така нататък. В смисъл, цялото портфолио ужас. Тоест, това е турбуленциите на свободата си. Нали? Да, но... В смисъл, риска от по какъв начин може да усъвместим риска с полета и свободата в такъв случай? И по пряк начин можем да го направим общо взето. Не е чак толкова голяма разликата. Даже по-скоро са синоними риск, свобода и полет. Но ние до момента, нали, говорим за полета като свобода, като тук просто стои и се рее някакво. Аз искам да малко можем да преземим. Значи, ако не е чак левитация, пренебрегване на, нали, на гравитационния импулс, изобщо на гравитационното ускорение, то може да е просто съпротивата, която усещаш към определен предмет, докато ти се получи. Съпротивата на дървото при един дърводелец, не само който прави скулптури, който прави маси за ядене, също носи такова левитационно полетно удоволствие. Когато преодолееш съпротивата и после си отдъхнеш и изпиеш една ракия.
пример. Mm-hmm. Зависи от контекст. Или джин, ако си в някой пал такъв английски северен бездушен типаш. Ако си част от англосаксонското човечество, ще изпиеш син джин с тоник. Ако си част от балканско, ще изпиеш една ракия. Да, но вече се отличаме по други неща. Да, това е ценност на натоварено. Нали? Няма да отидем, макар че ми е много трудно да стоя. Малко е рисковано. Да, рисковано е. Тоест, това е чувството за ти не че си се освободил, не че си станал свободен, но си имал така ендоморфините на свободно за определено време, докато съпротивата на този предмет е клекнала и ти се е подчинила. Това е радост. Почувстваш се лек. Това е, да, лек се почувства. Радостен си. Ти си изморен, скапан си, обаче си лек и готин. Особено си от Бургас си лек. Еби, що оттам не знам, ама. Да. Е, защото оттам е лафа. А, лек. Какво? Е, как не го ли знаете? Лек. Кажи да. Еми, то това е лек. И то е... О, в Бургас? Не знаех, че е свързано. Значи лек, айде ходим да пиеме. Така се казва не. В Бургас? Да. А, ми, който има... Като майната в Пловдив или нещо такова? Да. Или, или копелето Софийско? Може би една стъпка по-надолу, нали? Не е чак толкова... Не е толкова известно. Да, не е така хитачка. Сигурно си има, има други. Има още нещо между другото, което още един герой има, освен гравитацията. Според мен това показва и някои от разликите, с които ти каза в космоса има ли летене. Това е въздуха. При нас летенето, нали, поне на Земята, защото нали, това е летене в рамките на някаква атмосфера, нали, летенето е някакво майсторене на въздуха. Нали, включително нали, продуктивните форми на полет предполагат една работа с въздуха, което е много любопитно, защото въздуха не е нещо, което като дървото. Да, оттам да. Се нали, реших да продължа. Нали, няма такива видими съпротиви, нали, в които нали, ти го дълбаеш, то пада някакви идеи. Да. Нали, въздуха е нещо много по, как да кажа, елегантно, много по-финно, много по-специфично. И ние трябва да намерим инструменти, каквито са перата, да речем, нали, крилете, да, всичките да. Тези съоръжения, с които ние летим. Зад крилки, пред крилки, елерони. Ето да. Това са форми на той прав на моделиране на въздух. Да, това е за наечиство. За наечиство, което е вече. Много специфично. Кренове, да няма крен, да има ли, да. Как да се върти и други такива. Между другото и при дроновете се оказа, че това е много важно. Едно от нещата, които показват, нали, за да стои едно място, нали, на едно място дрона, има много специфични начини да се променят и трансформат. Между което говорихме също в друг подкаст, нали, се оказа, че нали, това майсторене на въздуха е всъщност форма на летене. Нали, т.е. летенето е точно такъв занаят на въздуха, което е много любопитно. И виж нещо. Колко е хубаво. Какво работиш, ми моделирам въздух. Майстора. Някой ще каже, той въздух под налягане или какъв е, че ни говори глупости. Да. Сме а той говори технологично, може да ти обясни как се моделира въздух, при какви параметри. Тоест, трябва да има, смисъл, ако мога по-скоро да го обобща, трябва да има някаква субстанция, в която да се извършва летенето. Заради това няма летене в космоса, защото там няма нещо, с което заради да... Вакуума, е различно. Заради вакуума, може би. По-скоро е нещо, което е различно. Не, че казвам като разлика. Не, по-скоро, нали, наскоро имахме едно събитие, където говорихме точно за неща в космоса. Нали, как се лети в космоса, нали, в кавички. Да. И една от ключовите разлики наистина ти е с това, че примерно ти, когато искаш да завиеш в космоса, ти примерно летиш от Луната за Марс, нали, когато искаш да завиеш, завиването не може просто да стане с там елерони зад крилки и така нататък, защото няма субстанция, в която нали, да моделираш. Има други начини за моделиране на това пространство. Гравитационни сили. И с други двигатели и така нататък. За да завие към. Точно така. И там трябва да използваш вече отдаване на някаква маса в някаква посока, така че да можеш да го използваш това нещо, което но да промени курса. Нали, космически полет. Смисъл, тук не трябва да ни притесняват думите толкова. Да, този смисъл не исках да кажа, че това е полет и не полет, а просто казвам, че е една специфика на полета на Земята, който е най-близък до нас, в крайна сметка. Защото колко най-интересен. Колко, нали, освен въздух под налягане с миризма, ако използваш космоса, нали, някакъв аналог на двигател биологичен. Нали, не знам как иначе. Не, колко от нас са летяли в космоса, имах преди, нали, като преживяване. Нека да вдигнат ръка. Много тук. В този смисъл, нали, няма как да си представим летенето в космоса. То е абстрактно, то е физика. Нали, докато ние очевидно говорим за метафизика, нали, в случая, нали, повече или по-малко. Очевидно, да. Да, или някаква феноменология. Но ползваме физически примери, както и физически език. Да, смисъл, дори когато става въпрос за литература, за Дедал и за Питър. Лицемерно ги ползваме, лицемерно. Да. Да. Но виж сега, когато става въпрос обаче за този полет, там има друго икономическо лицемерие. Да говорят тези, които са си надвили на масрафа. Илон Мъск ще ми пуска да пуска, като няма друга работа. Нали? Ние не можем, аз не че съм против това, но това са такива крайностите, перверзиите на прогреса, които зависят от концентрация на парични потоци в една точка. Ще я наречем Илон Мъск.
Там той вече той е може точката. Да прави си. Той е точката на концентрация на определени потоци, които правят това възможно. Значи, пак има икономически проблем. За да се освободим от не това нещо, нали, огромен, ние трябва да, как да кажем, да разпределим, ако не по-равно, поне да отнемем част от, така да, от концентрацията на капитали в тази точка. И той ще се радва на по-малки неща. Не, революционер. Чакай се, как, да, стигнахме, как стигнахме до това? Аз ами, пропуснах за точка. За планетните полети, нали? Ставаше да, въпроса да. За да... Нещо полетя, майца. Не, чувствам, че... Не. Да, бе, не, просто въпросът е, нали, че това е поредния хюбрис, нали. В смисъл, аз честно казвам, наистина... Полетната, да не е наглост, поредния гняв, само че икономически подплатен гняв. Да. Освен това, забележи, тук е на хаостото да бъдеш пръв с първата най... Каква беше? Как се рекламираше тая, бе? Най-мощната за сега ракета. Да. И най-мощната да. За сега ракета да носи твоето име и голям праз. Дали, Кубо? Някой друг ще се амбицира с по-голяма концентрация, на по-голям поток, с по-голям хюбрис, ще направи още по-мощно. Смятам, че това, е, това е проблема. Неизбежно е, но това е проблема на, на така, как да го кажем, на повръщащия прогрес. Мога и да ям, ма мога и да повръщам. Дали, мога повече да ям, значи повече ще повръщам. Другия вариант е дефанзивния прогрес. Мога и да ям, но мога и да не ям. Това е друга крайност. Тоест, удоволствието се постига при някакъв баланс на моженето. Аз не искам да мога сега на това да бъда космически турист и, и червен пясък от, Марс. От Марс да ми влиза по дупките сега. Нали? В окушите я еди къде си. Това никаква романтика не бих изпитал, но това, което мога, като параплан или като бънджи, бих изпитал да. Удоволствие. Мен, честно казвам, наистина така ме отвръщават тези реклами, в които казват, нали, или, то, запишете се за космически турист. Оптимистично говорене за, да, за, нали, и разбирам защо е това. Нали, и очевидно, малко хора ще се съгласат да отидат, нали, да, на такъв полет. Пък камо ли да си платят 7 или колко там милиона. Колкото и да е. Няма значение, да. Но то е това желание всъщност да напуснем Земята по някакъв начин. То, нали, с огромен риск. Нали, трябва да бъде романтично. И романтиката на полета се използва, нали, за неща, които се наричат ракети. Само че аз като чуя ракети, срещам за война. Нали, война срещу гравитацията включително. Нали. И от тази гледна точка мен ми се струва малко като тая романтизация на войната. Нали. Да, нали, хубаво, наистина, може би трябва да помислим за това как можем да стигнем до Марс. Но това е професионална работа. Първо, туристи нямат никаква работа там, според мен категорично. Аз също го мисля. Даже трябва да забранят, бъде забранен туристически. Ама, това е изключително скъпо. Това е скъпо, не говоря за тях, скъпо за нас. Нали, и плюс това, какво точно, какъв е той? Какво демонстрира? Да, мисъл, има нещо щупено там и със сигурност едно от няколко неща. Едно от нещата, които са щупили, е полета, в този смисъл, в който ние говорим в момента за него. Нали, реално, нали, това наистина е нещо, което трябва да правим, но не с тази романтика и не с тази реклама. Не с този оптимизъм невероятен, нали, който, нали, изведнъж вече тръгнахме по космоса. Колко хубаво, нали? В смисъл, чакай, бе, космоса е най-лошо. Вие сте операция говорил толкова много за това нещо. Защото това е ужасно място. Среда. Аз не искам да летя в космоса. Искам да си летя тук, нали, да си джиткам в квартала. В смисъл, това не е поле, това е така за риск. Това, там не е риск, това е самоубийство. И трябва да има такива надъхане. Това е камикадзе полет, нали? Смисъл, защото и това е полет. Някой ще каже камикадзето полет. Нали, не, тарана. Така, нали, той ще експериментира такива неща, от които другите ще се получат. Това е неговия смисъл на камикадзето и на тарана. Но да. Той не може да е. Той не е. Той излиза от нашата тема. Тук няма метафизика. И той е бил романтичен, между другото. Само секунда, малко странично от темата, но това, което кажеш, ето, да няма да кажем нали, почивки на Марс. Нали, да не се рекламира по този груп начин. Пък и почивки, какво значи на Марс? Не, бе, какво си починиш на Марс? Не, бе, представи си след теди какво си време, да ще можем да починиш на Марс. Отново да си представим обещанието, което, нали, след една брой години не е невъзможно да си представим, че някакви хора, поради Бог знае каква причина, че искат да отидат и да, нали, да си пълнят дупките с червен пясък. Нали, мисля, просто това е, защото знаеш, вече може да го правят. Пясък има на земята. Така. И розов. Да, смисъл, тук просто само го описам това нещо. Тоест, не мога да кажеш също нещо за рандъм, нали, плаж на земята, нали, който не е бил опитомен като плаж или като някакъв all-inclusive и прочее, и е бил,
нали, той било нещо диво и тънък, човек не може да отиде, но след това, нали, дошли са багерите, нали, сложили са бетона, да, подпорните стени, направили са го достъпно и така нататък. Не е ли същото нещо в такъв случай? Има го, но в много по-малък мащаб. Не, пак го има, но то какво те притеснява? Това е също че... като Тор Хердал. Значи сега някой трябва да... Или Амундсен. Не, някой трябва да иде пръв до Северния полюс, после вече да може да си мислиш такива проекти, които си починеш един месец в палатка на Северния полюс. Проблемът е, че ние го казваме... Първият трябва да се рискува, а ти след това... Проблемът е, че тук го изваждаме като нещо, което е вау, нали, супер... Да, вау е за нас в момента, но равно що като... Що ти е тема? Да, е колкото по-назад дърпаме, може да си видим серия такива примери, които не сме имали достъпност поради серия причини, или защото просто не е проходимо, или защото не сме имали пари, или защото просто цивилизация не е стигнала до... Да, не сме имали пълно батискав, с който да слезем там в някаква падина и така нататък. То всяко едно от тия неща някой е имал, където е казал тогава, ех, това тук сега пребаха всичко, нали, което... със сигурност, житкането в квартала е съвсем различно от това да отида до Малдивите. А преди си имал квартал, пак също. Идеята е, че всъщност все пак има едно много хубаво на Латур такова послание за това, че сме земляни. Нали, т.е. че ние крайно време, което, нали, не е като човечество да се обединим и да сме заедно. Защото очевидно човечество такова нещо няма. Нали, човечество абсолютно, нали, това е някаква гравитационна черна дупка, нали, в която се губят страшно много понятия. Нали, ето гравитация, да. в нейната максимална, така как да кажа, зловечност. Няма човечество, но ние може сме земляни все пак. Нали, нещо, което може би на равна нога ще обедини в някакви такива за него екологически включително движение, затова земляните да опазят земята си. И в този смисъл, нали, като земляни, ние летим в рамките на земята. Да, не казвам, че, нали, трябва да има туризъм и то толкова, как да кажа, толкова лентов, в смисъл като производствена лента, в която всеки, който иска до Малдивите, 4000 евро, отива до Малдивите. В смисъл, това не ми е окей. Okay. Макар, че бих се възползвал, сигурно. Не знам, ако имам добра оферта, както ти казваш. Нали, в смисъл, знам, че това е изкушение. Изкусително е, но това е някакси... как да кажа, може би има някакъв по-добър подход към това и може би да правим по-добри неща и да си инвестираме парите в по-добри неща. Може би това не е единствен начин, но в свят, който няма никакви други цели, ще отида до там най-вероятно, защото някакво прави. Другия въпрос е просто да си употребиш въображението и за без цел. В смисъл, което да те направи радостен, нека да си намериш съпротива на въздух, която те удовлетворява. И е в задните двор, примерно. Да, и е на една ръка разстояние. Нека да преформулирам въпроса отново, това, което... Викаш, преди да съм приключил с отговора. Да, само защото, нали, кажа, ето, нали, може да се възползва. Така, в крайна сметка, това, което правим, нали, конкретно за, ето, Мъск, там нещо, ракетата му, или пак там, нали, не дай си Боже, нещо Марс пърче, не е ли просто мрънкане? Защото като дойде това нещо и като е опция, която ти можеш да се възползваш от нея, и най-вероятно ще се възползваш, и в момента се възползваш от такива опции. Нали? Какво значение имало, че си мрънкал за това нещо в момента? Ама защо да е мрънкане? Като дойде опцията, тогава ще му мислиш. Що трябва да мислиш сега? Боже господи. Да. Не. Човек, какво значи мрънкане? Да. Не е това. Така, цялата спекулация е мрънкане. Изкарваш въображението като мрънкане. Не. Ето виж, това между другото, за разлика от гръцкото фантазия или имагинация, нашия български език е много хубав по отношение на образ, въображение. Образ повдигнат на пръсти. Какво правим? И повдигам си образите на пръсти. Ако съм по-професионален, значи ще направя това продукт, че гати, виж какъв роман, гледай какъв филм. Направи от въображението продукт и е успешен, освен че е щастлив вътрешно. Но и без този успех, и без този продукт, ти като човешко същество имаш нужда не само от физически, от метафизични потребности, без да знаеш тая дума. Метафизично желание е по-точно. Да си повдигам буквите на пръсти, като пише SMS, без да стане литература, да си повдигам образите и какво правя? Въобразявам си. Ле-та. А пък в каква точно форма, нали, в коя точно технологична и по-точна линия, това е друг въпрос. И това е част от отговора. Защото, нали, ако ти можеш да го правиш това нещо задния си двор, може би няма да дадеш 4000 евро, нали, да отидеш на Малдивите. Разбираш ли? Тоест, ако ти можеш да работиш с метафизиката, физиката няма да е толкова важна за теб. Да. И няма да плащаш, няма да купиш толкова много физика. Ще купиш, не просто купиш, а ти ще се радваш на метафизика. Тоест, нали, това, тъй като сме загубили това, тъй като света не е нищо повече от едни Малдиви,
нали, под най-различни упаковки. Нали, трябва по Малдиви, това е. Няма нищо метафизично. Няма, всичко е физика, всичко ще обясня, всичко е продукт, всичко е цел, всичко е подредено, всичко е проект. Така. И Малдиви са добър проект, в крайна сметка, и се заслужава, може би. И затова, нали, тази, това въображение, тези пръсти повдигнати и така нататък, реално всичко това стои зад него, стои това, че ние имаме в себе си огромен потенциал да задоволим едни потребности, които сега в момента ги тъпчим с Малдиви. Разбираш ли? А докато тези потребности могат да бъдат много по-адекватно адресирани с други инструменти, които изглеждат, нали, много абстрактни, и това, което говорим, изглеждат out of space, нали, но out of икономическия. Нали, не, човешкия свят има нужда от подобни неща. И ние сме ги измислили. Хората са го правили хиляди години. Сега в момента това изглежда не просто инфантилно, ами изглежда архаично глупаво, но всъщност зад него стоят определени потребности, които ние можем да задоволим, вместо да правим една сметка, включително екологическа, нали, защото това е също обвинение спрямо подобни практики, и не случайно много активисти искат това нещо да стане недостатъчно, нали, недостъпно за хората, това ходене до Малдивите или някакви далечни дестинации. Нали, ние можем и няма как да се справим, между другото, с този проблем, нали, да едем, нали, нашата уста става гравитационна черна дупка за консумация на ресурси. Нали, смисъл, нормално е това, ако, нали, ние просто сме само чиста гравитация, т.е. собствеността е гравитация, нали, как ме имот. Това да притежавам, включително и преживяванията си. Тоест, ако аз превърна преживяванията си, включително каквото може да бъде полета, в нещо, което притежавам, преживяванията си в нещо, което притежавам, нали, знаете, че това е преживяванския капитализъм. Нали, защо се продават тези екскурзии? Защото е много готино преживяване. А преживяванията никой не може да ми ги открадне. Нали, държавата може да дойде да ми учужди имота, а преживяването не може да ми ги учужди. Нали, смисъл, това е гравитация. И то за сега не може. Нали, за сега не може. Но това е силна гравитация. Няма нищо в нея като полет. Нали, тая метафора, за която говорим тук. Ако искам да полета, просто трябва да махна всичките си преживявания. Нали, и тогава нямам никаква цел. И от тази гледна точка, нали, това не разбира на полета, защото и играта е същото. Абсолютно си прав. И играта е друг начин. Полета е, може би има разлики все пак. Не, трябва да кажа няколко разлики между играта и полета. Нали, полета може да бъде игра и играта може да бъде полет. Обаче полета може да е проблем. Полета е игра с гравитацията. А гравитацията е нещо, особено метафорично казано, е нещо, което наистина е голям хомот, така да се каже. И той е хомот, който може да не видим. Защото гравитацията, виждаш ли? Обаче вървиш, не летиш, нали? Тоест това е най-опасният начин ти да бъдеш обект на някаква власт. Нали, включително на собствената си власт. На собствения си авторитет. Нали, както казвам, нали. Вместо на собствения си авторитет. И затова е много важно, нали, това изглежда, нали, пак казвам, нали, какъв е смисъл от това, моля го направи стартъп. Ми не мога да направи стартъп. Нали, смисъл, това е ендъп. Нали, смисъл, ако има такова понятие. Нали, ако имаш, дайте направим 2-3 ендъпа, нали, в които просто не се развиват експоненциално и никой не е нужно да инвестира пари. Ами аз просто мога да си го правя вкъщи в задния двор. Нали, без това да се превърне в ап, в приложение и така нататък. Но тук отново искам да... Аз нарочно няколко пъти казах, нали, че полета може да ти е и проблем. В смисъл, това, което ти цитираш за Малдивите или там дали ще е за Марс и така нататък. Нали, единствената причина тия неща да ги имаме в момента, защото те са достъпни. Защо са достъпни? Защото имаме, нали, комерциални полети. Да. Нали, практически полета ти е нещо, което ти скъсява разстояние и боравиш по различен начин с времето. В смисъл, изведнъж вече нещата са на няколко часа разстояние, не на един живот разстояние. Нали? В смисъл, кога ще стигнеш до Малдивите при 300 години? Така е. Айде, успех. Той с мрежата е така. Да. Ще чуеш Австралия телефона на, нали? Да. На Куково. Тоест, идеята ми е, че полета ти е отново, нали, това само в тази абстракция, нали, ти е нещо, което ти е наистина свободно и тъна, което аз не съм сигурен, че съществува, но има много други практични неща, които в крайна сметка водят до тия места, които ти не харесваш. Нали, в крайна сметка полета ти е нещо, което е опосредство. Аз като те гледам този тен от някъде. Къде е той? Мисля, в крайна сметка полета ти е опосредство за тия места. Ето затова прилича нашия разговор на миналия, защото сега се сещам. Полета, така както го... Ако има някаква всекидневна метафизика на полета, нека да не звучи грубо. Това, което говорим, е въздуха, който ти е под ръка, а не оня, който те първо се справиш като авиоинженер или пилот. Е междучасие, също като играта. Ние не може да си я представяме като непрекъснат процес, защото ако си го представиш, както и тия, които преживяват там месеци или година в бездушно, после какви проблеми имат? Здравословни, органови, заради липсата на гравитация.
Същото и с междучасието. Ако прекалено продължиш с колелото да джиткаш и направиш от един от междучасие голямо срок, после 2-3 години, край, ти изпадаш извън обмена на човешки същества по линия на икономиката и на потреблението. Така че това е, защо да не си го представяме този тип освобождение? То не е мнимо, но е такова дискретно, прекъснато е, частично. Да. Важното е да е мимолетно в такъв случай. Или да, за мен е важно всъщност това да ми употребя, така да ми упражнява механизма на желанието. Когато това желание се съчетае, примерно по успешен начин съчетаеш левитация с гравитация, правиш от това професия. Ти вече не мислиш. Ти просто толкова си зает с това. Или когато с плуването или с дълбочинното потъване ставаш подводничар. Значи, това е голямата идеология на играта. Да работиш онова, което ти харесва. Огромната част от човешките същества не работят това. Това е ужасно да работиш това. Да, от една страна. От друга обаче е ужасно, че огромната част работят това, което не им харесва. И чакат събота и неделя. Да политнат малко, да джитнат някъде. Петък вечер. Ето, пиенето, примерно, или сега дадохме преди малко тук една ракия по Икиндия, но да, и не само. Да, да. Пиенето на бира съботно-неделното е също вид някакъв полет. Полет на спонтанни асоциации. Не, разбираш ли ме, не функционално. Има някои вещества, които доста сериозно могат да... Това е опасно. Това е опасно, да, които те могат да те гътнат просто и тогава край на полета. Затова това и е като фърлената тухла обаче тогава. Това не е да, твоя полет. Точно така, да. Да. Но ти можеш да си въобразиш, че да, това е твоята свобода. Да, да. Събота вечер с бутуш бира. И докато не изпиеш бутуша, няма ходен. Нали? Добре, в такъв случай... Стопаджията да ти помогна. Вкарай го. Имаш аз нещо. Искам да го вкарам, но ще видим да, когато да, с Дъглас Адамс. Да. Сега е момента, защото аз искам да стигна до едно друго нещо и подозирам, че няма къде да влезе после. Добре, да. То е във връзка с нашата тема. Значи на Дъглас Адамс, живота, вселената и всичко останало или от трета част на Дребника на галактическия стопаджия. Тази популярна книга. Значи то се намира това нещо в възстановителни невъзможности. Тук той дава, значи, като истински такъв, точно като потеводител или като наръчник, как може да се научим да летиме. Нали, и го разделя летенето на две фази. Скачане надолу с глава и липса на страх или на болка при среща с земята. Като казва, огромната трудност при летенето е да пренебрегнеш второто. Първото е лесно. Дали, ето сега човек без въображение може ли да измисли такъв наръчник, да го кажем, по-достойно за летеш? Значи втората фаза, каква беше пак? Да пренебрегнеш страха, че ще те заболи глава при среща с земята. Записам. Накрая така го пренебрегваш, има и трета фаза, когато не мислиш за това, а се съсредоточаваш в допълнителни подробности, някакъв оклюв, който ти виждаш ето като белоглав орел или като някакъв такъв далекоглед сокол. Как си играе с тревичките и ти толкова се заплесваш, виж Питър Пан, че забравяш, че ще паднеш. Че забравяш, че ще паднеш и падаш постепенно. Значи метафизиката на, така, на оня отгоре те пощадява за това, че ти не мислиш функционално, че падането първо не само е свързано с главобол, ами с отнемане на глава често. Просто и на други, нали, изломяне на живот. Но, са до тук добре. Но това е като вице, да, от 40 етаж до 20-я, до тук съм добре. Въпросът е дали, да не мисля за падането. И че ще ме заболи главата при среща с земята. Но тук има нещо от Питър Пан и нещо обратно на Икар. То затова е толкова смешно. Просто. Да, да, абсолютно. Икар върви нагоре. Да, Икар върви нагоре. Докато до полето е надолу. Падаш надолу. Да. Но в този смисъл то е такова усилието, че може би не си заслужава да го правиш сам физически, но си заслужава да го помислиш. Как го мисли Дъглас Адамс? С образи на въображението си. Замислил се, че Икар на обратно е ръки? А, не. Само го образам. Само един вице да казвам. Не, той го знаете вице, но това ми напомни моля за този борец, дето паднал от четвъртия етаж. Не сеща ли се? Една баба до него гледа. Ко става, момче? Се стърка. Аз сега идвам, де знам ко става. Ето човек, който пада, без да има никакъв страх. Това са борците. Това е 90-те години. Това е полета.
Това е ужасно. Тук да. Ще ми се малко да проща вашето, не, по-скоро вашето мнение върху нещо, което пък на мен ми е интересно. Анкета. Еми не, съвсем малко ще ви върна в реалния свят, където може най-вероятно да го абстрактизираме. Нали, при, това е нереално. Това беше малки страха. Това е метафизичен. Нали, птиците казахме, че ето, нали, те имат някаква функция от това нещо, нали, те, било то следствие на... Кухни, нали, кости. Да, това е начина, но може да изпълнява някаква функция. Пълно да бягат от хищници, неща и така нататък. Но със сигурност, поне да. От моя гледна точка, нали, това е субективно. За мен е със сигурност, не казвам, че обективно, нали, го знаем. Нали, изглежда, че и изпитвате удоволствие. Нали, това реене, нали, на мен ми изглежда просто, че най-вероятно им е яко на птиците. В смисъл, просто стоят, въртат се там, могат да ти... Нали, фланьор да ми, на нас не е яко. Фланьор, да се върнем. И съответно има птици, и това е нещо, което се наблюдава не само при птици, може да се наблюдава и при насекоми и така нататък, че именно те могат да загубят полета си. Нали, при насекоми даже е по-директно, не е нужно да е еволюционно нещо, не е нужно да е еволюционно да загуби принципно вида полета си, а може съответно да е част от развитието на дадения индивид. Съответно, те по някое време е имало нужда от крила, след това ги губи. Какво ще рече това нещо да загубиш способността? Мисля, да си имал способността, нали? Ти ще следва да я загубиш. Защото ние... Птици с увреждане. Не, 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 и трите фази. Там има го, насекомо. Да, има го, няма го. Вече. Да, няма го. Но... Да. Ами, какво ще рече? За мен ще рече, значи да си загубиш образите и въображението. Колкото и да си прикован, ако си някакво същество, което е склонно да се освобождава, но знае, че радикално няма да се... Радикалното освобождение какво е? То се нарича смърт. Радикална левитация, радикално пренебрегване на гравитация, радикално на нрави, каквото си помислиш. И радикална метафизика. Да. Радикална метафизика, тя винаги е смъртоносна. Тази не е радикална, тя е не е стратегическа дори. Тя е такава контекстуална и текуща метафизика на радостта. Така мога да го... Метафизика на желанието. Всяко същество има желание. И ако загубиш това, това означава, че губиш част от образите на това желание, което е свързано с летенето. Може да живееш? Разбира се, че може. И повече хора живеят и без такива образи. За какво са им? А това, което каза за удоволствието от движение, според мен това вече има и неврологично обяснение. В крайна сметка мозъка се радва, едно дете не случайно бърка с контактите основно, нали? И навсякъде другаде, защото мозъка... Кои да са бъркат с контакти? Има бизнес за това как да се затварят контакти. Както и да е. Въпросът е, че нали, това е вкарано. Затова свободата много хора го свързват с движението. Нали? Не случайно. Свобода на движение. Едно от първите права е свобода на движение. Да може са, и границите са много специфично нещо, за което може да си говорим някога. Нали? И в космоса включно. Границите са това. Затова е примерно свобода на движение в рамките на Европейския съюз е такава голяма мантра. Нали? Но хубавото, но виж, забележи, първо идват хора, стоки и услуги. Нали, хубаво, че хората са първи. Нали, не стоки и услуги и след това хората са виждат. Макар, че точно така е станало. Между другото, ние не сме в Шенген, ама сме в пазара. Нали, тоест, първо се движат стоките. Свободни. Нали, представи си, нали, как се продава свободата. Но как тая е свобода в кавички. Това да, е вече. Но свободата е и движение са синоними в еволюционна смисъл на думата, ако щеш дори. Нали, някакси. И от тази гледна точка мозъка се радва за да прави движенията, които му осигуряват, как да кажа, еволюционното предимство или изобщо оцеляване на тялото. И аз съм сигурен, че те, нали, ти казваш субективно, аз съм сигурен, че те няма как да не изпитват удоволствие от те. Както и ние имаме удоволствие от движение. Ай, вържи се, нали? Нали? И стой. Да се радвай. Нали, смисъл, аз искам да махам, да се движа нещо, да прави. Това ме е радост. Мене, това е някакъв смисъл. Мето, аз заради това е питам, да. Защото мен точно това ми пръска главата. Защото аз съм 100% убеден, че те изпитват удоволствие. И въпреки това, вследствие... На свободните кокошки раждат по-хубави. Да. Но вследствие на тяхната функция, нали, за която използват полета си, явно еволюцията е толкова, нали, сериозна история и гравитация в случая, че тя може да им го отнеме това нещо, защото вече не им е икономически изгодно. И съответно факта, че те изпитват удоволствие, няма никакво значение крайна сметка, защото той е изпълнявал само конкретна функция. Колкото толкова. Когато до тогава, до когато. Това е отговора.
Ами, при човека не е ли така? Безмилостно. Колкото и да протежи, т.е. с каквито и протези да, нали, да слагаш, каквито и кокили, екстеншени, ботокси и такива сини неща. Хапчета. Сини хапчета. Както и крила и костюми, в края на краищата, малко по малко те се стига обездвижване. Което и на друг език се нарича старост, и това е старост, не радост. И започва твое полет или твоето летене да минава в други измерения. В други измерения, да, излетиш, но не във физическо. Не във физическо. Не ти се ходи какви Малдиви, какви Канари. То не ти се ходи тук до другия, до магазина, ще ходиш до... Камо ли да летиш? Но до когато до тогава, тежиш. Това е. Ти тежиш. Точно така. Възрастният човек, той е не просто гравитационно състоятелен. Той е, прекомерно гравитационно тегло на душата си, не просто на тялото си. Той става бреме за себе си. Не може да се движи свободно. Всеки, между другото, който е чупил, аз съм чупил крак долу, да, и знам какво 40 дена аз щях се побъркам. Какво толкова това ще кажа глезотия? Не, че не съм се движил, но какво усилие да превъзмогнеш няколко етажа и да се качиш пак и по-скоро си кажеш, бе, да мине този месец майната му. Защото знаеш, че след това настъпва освобождението. Свобода на елементарна подвижност. Тази елементарна подвижност, като малко стане по-неелементарна, като почне съпротивата на въздуха, нали, да усещаш под крилото си като подемна сила, можем да наречем вече летеж. Да, така е, нищо не бива да ни отчаива. От бременността до старостта. Точно така, да. Но... Перфектен кръг. Да. Времето е... От новороденото до... Времето лети. Защо? Времето абсолютно лети. Не знам, хора, това рядко съм се чувствал толкова... Добре. Нелетящ в разговор. Толкова тежък. Не, толкова тежък, да. И закотвен. Ами добре, в смисъл, освен да благодарим на оцелелите в стаята с нас, които не промълвиха и дума, както е и правилно в интерес. Може да кажем. Нека, ето, подготвили сме ти изхилка. Що по? Макар, че сега е момента, нали, ако искате да се включите. На мен, примерно, и медитацията ми се вижда вид летене. Медитацията е вид летене. Да. Вие медитирали ли сте? Аз не. Стоян, ти? Да, аз съм правил някакви практики. Сега не бих казал, че знам какво точно значи медитация, но ако това е опита да се успокоиш, нали, и да не мислиш за нищо, което вече е невъзможно, значи не съм правил медитация. Но ако е опит да се успокоиш и, нали, да по някакъв начин да контролираш... Правил си упражнения. Да. Ето е практика. Да се успокоиш. Но нейният въпрос е наистина сериозен, защото това е отиване в нищото, в нирвана, по възможност разделяне някакси с от позата се за или някаква друга, която отвън ще гледна точка изглежда вцепенение. А то всъщност духа му лети, душата се освобождава. Това тя не може да се освободи напълно, защото после пак след край на медитативния акт, пак ще трябва... Това бих могъл да кажа, че е летене на място. Да, може някакво... така да си кажеш. Но да. Наистина е летене. Аз смятам, че наистина може да имаме в него. Но тази претенция, че ще се освободиш от, как да кажа, от мислите си, е безумна. По-скоро то е малко... Иначе но има такива упражнения. Тренировки по бойните изкуства, които имаме. Да. Така, моксо, яме, какво значи това, почни. Нали? Както и да няма значение, въпросът е, че претенцията е много голяма на това. Всъщност не може да полетиш. Но според мен е малко като при птиците. Ние на всичките тия диалектите на западното човечество, те са по принцип позитивни. Агресивни и такива настоятелни, за разлика от езиците на изтока, които може би описват по друг начин това, което е, така е. Не упражнение, не фитнес, не лицева опора, а медитация. Може би това е аналог на птиците. Ние казваме, да, сигурно има някакво усещане за свобода и за щаст или за удоволствие, но това е, ние на нашия език го казваме така. Нямаме достъп до този език по начина, по който западните езици нямат достъп до източниците. В метафизично отношение, не във физическо. Аз не съм сигурен. В смисъл, медитация по начина, по който, нали, прямо аз съм практикувал, нали, не е нещо, което някога мога да асоциирам с летене. И не мисля, че... Е това, което ти казваш, нали, да си освободен от мислите си. Това не мисля, че някога се случва за някой. Мисля, не знам. И твърди се, че могат, че хора го правят. Възможно е, но... Една баба каза.
От това, което приемам, е по-скоро моето субективно преживяване, е, че в добрия случай може да, да осъзнаваш колко много мисли ти идват главата. Mm. И, ама да, да нямаш мисли, не съм сигурен, че е начинание, което някой прави. Тука... Ама не го наричай медитация, тогава може би нещо друго. Не знам. Възможно, не е подходящ термина тогава. Да. Ако е така, ако ти идват всички мисли в главата, тогава и някакви нови идеи. Не, това просто е, че тази, смисъл, като ти идват, просто трябва да избираш да не мислиш за тях. Мисъл, да, в момента, в който да. Ти дойде за това нещо, да, да, така, да го отвириш. Не мисли за слон, и всички мислим за слон. Ме тук горе е това, между другото, наистина. Да. Да. И добре. Хубав въпрос. Хубав въпрос. Ето, ако бяхте започнали по-рано. Можеш ли да се получи разговор? Може, по същата тема. Зависи колко време имаме. Имам два въпроса. Стрели. Добре. Стрели. То не е въпрос, по-скоро от това, което тя каза. Сетих за флутацията. Не знам дали всички сте наясно с този тип медитация. Флутация. Флутация. Какво е това? Обогатяване. Нека ви го опиша, примерно, ако се сещате солариумите, те са да. Като един танк, който се затваря такъв малко космически. Обаче в този случай е пълен с магнезии и вода. Mm-hmm. И ти влизаш вътре, затваряш се за пълен пълна тишина и беззвучие. И идеята е, че тялото ти лети. В смисъл ти левитираш, ти спадаш без тегловност. Заради... Както и опитите в самолет, но при определена височина, свободно падане. Да. Също... Били ли сте в такъв Не, аз и бих искал. Да. Страхотно. Има в София. Има, знам, че има. Има такива вече. Може да. И какво? Обикновено, което са солните стаи. Чакай, въпроса слушам аз. Да. Не Айде, тебе. Давай. Не знам дали има някакъв конкретен въпрос. По-скоро се замислях това как бе го вързали с летенето. Смисъл, това физическо изпадане на на човешкото тяло в безтегловност, до какво би довело според вас? Или да, не знам, може би някакво размишление по темата. Ами според мен липсата на гравитация не е летене. Нали, това е с началото, което говори. Някакво нулево равнище. Нали, на... да. Това е като сателита, който си на място, нали, в тая геостационарната орбита, ли, каква беше. Тук да не се намесвам. Но може да се усеща като летеж, ако правиме разлика между летение как и летеж. Като левитация по-скоро. Като левитация, като усещане за тип удоволствие. Не знам, аз не съм го изпитвал. Аз затова искам самолет да го изпитвам. Усещал ли? Свободно да пада, за да видя. Самолет съм го изпитвал. Еми да, защото там е най... Има в тия, в парковете, първото, кога беше много преди в Варна, това, което се пуска свободно, да речем от там 50-60 метра. Никога не бих се качил на такова между. Там усещаш леко, за няколко така, не минути, не, но секунди, и изведнъж то се дава, а ти отиваш нагоре. Влакчетата на усещаш леко на левитация. Да. По-продължителното вече може да го усетиш като летеш. Друг е въпросът дали това ще наречем летене. Аз съм съгласен с но. Но има удоволствие. Има. Ето за него това е неудоволствие. Аз бих откачил от това. Аз си го предизвика. И пак бих от толкова ми... Да. Нали, то е тип асансьори, които падат свободно. Само като усета тук, като ми се качи цялото нещо до гърлото. И съм такъв, да? Мерси. Тук това, дето попита дамата, то може би е по... По-леко е това, не знам как се... Вие изпитвали ли сте го това усещане? Не съм била в такъв уред, но да, по-скоро си представям, че не е физически, ами ментално по някакъв начин се освобождаваш. Или тотално другата крайност си спадаш в... Нали, аз не мога да седа тук, какво случва, някакъв кошмар. Може да спадеш в паника, ама тогава няма се затваряш. Да. Ето както ти спадаш, примерно, това, предварително. Клаустрофобия, безтегловна. Твърди се, че тялото си почива много по-бързо, точно защото няма гравитация, която възпитва. Да. Тоест това е целта на тая процедура, да си починеш. Да, все едно 4 часа сън за 1 час. А ти можеш да спиш в нея? Ако можеш да заспиш, можеш, то не. Да. Там другото, не можеш ли? Да. Другото специфично е там, че те са обикновено, нали, доколкото аз само съм виждал, са sensory deprivation tanks. Тоест, те са такива, в които не е само нали, да стоиш и да се рееш в тази течност, а съответно нали, нямаш... Няма... Никакви дразнители. Да, няма дразнители. Светлина, няма звук, няма светлина и така нататък. Която да. Дразни, да. Така, що е комбинация от неща. Странно, обаче е интересно. Това е като нещо средно между смърт и сън. Да, може да. Малка смърт. Малка смърт. Всичко става малка смърт. Сравнение с хора, които са го пробвали, също казват, че един вид като смърт. Да. И после разказват от другата страна. Хора, които са умирали, след това са го тествали, казват супер. Да ви кажа какво преживя. Същото е. Днеска умрях два пъти. Да.
И... Е, това е забавно, бе, защото всички такива неща са ми забавни. Аз затова обичам да, да това специално да опитвам и искам да ето. Първо, сам ще ме е страх да скоча веднага, каквито и да са инструкции, но с друг ще скочиш и му се доверя с парашют. Няма да им стъпя. Нали, винаги е с друг. Така веднъж. И при военните, така и при всички. Втори въпрос чакам аз. Втори въпрос, искам да върна малко назад разговора към вашето разковниче, което беше... Трябва ли да се ходи на Малдивите или не? Или по-нататък? Това беше разковнище. Само на Канарите, моля ти се. Трябва ли да се ходи на Луната, Марс и така нататък? Там, нали, спирихте... Антирекламата. Така. Нашата. И, да. Нали, сега не може да достигнем до Малдивите. Все още не може да достигнем до тези точки по пътя и по-далеч. Марсивите. Да. Марсивите и, нали, морално или не знам какъв беше точно спора, това... Защо трябва да го правим? Защо пък трябва да ходиш някъде друга, като си го имаш в задния двор? И аз бих казала, ми това не е ли най-висшата форма на до някъде ескейпизъм? Тоест, защо хората искат да ходят там? Те искат да отидат там, защото има нещо ново, вълнуващо, по-готино. Защо винаги сме искали да го правим? И от друга страна бих го вързала с науката, нали? Пак, нали, рацио до някъде... Науката и откривателството и откривателския дух. Откривателския дух. Ама нали, той не е туризъм. Не са туристите. Да, не са туристи. Не, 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 нищо. Аз имам отговор на това. Да. Фака ни туристи. Можем да го правим. Само дори не става просто само за икономически причини. Да, дали да, да. Са 400 парични единици? Ама той има хора, които да стане и за 40. Това. Ние сме срещали. Не, не, въпросът е, че ти... Значи, в някакъв смисъл той ескейпизъм е зависим от физиката. Той може при тебе пък просто да е метафизически независим, доколкото е възможно. Ти може да вещ на Малдивите. Не, заден двор. Не, на Малдивите не, но на Канарските двор е Малдивите. Да. Късмет. Тоест, ако имаш някакъв начин, по който ти можеш да си позволиш нещо през въображение, което да прескочи няколко степени на парични знаци, all inclusive, там записване и така нататък, по-добре, защото е по-бърз и по-леки полета там. През въображението. Но аз не искам да го рекламирам, да казвам, че това е не. Аз казвам за мен какво е. Mm-hmm. Ако има метафизика, която има начин да уреже някой от физиките, от които ние сме зависими цял живот, аз съм склонен да си я позволя и ще се радвам. Ще заобикува част от физиките. Гари, грозен плажове. Ето това е ескейп, наистина ескейп. Това е същото като ти си ескейп, обаче си в мрежата и в смартфона прави някой, че и си пускаш снимки от Малдивите непрекъснато. Да. Защо но преди това гледаш снимки на Малдивите. Да. Именно. Значи изключи го за една седмица. Какво ще умреш ли? За два дена не, го изключи. Не, няма да умреш. Няма да умреш. Ми няма ход на Малдивите. Ние сме си говорили с аз. Кой? На телефона. На телефона. Виртуални Малдиви. Да, си говори с... Аз много късно се предадох, но се предадох, взех си накрая най-малкия смартфон, за да не го ползвам като смартфон. Ето парадокса на едно метафизично избавление. Имам компютър, за да го ползвам в най-долната му граница, но никакъв случай. Като поставка за книги. Дори. Ами аз бих казал, че всъщност ескепизма просто в момента го виждаме в най-материалистичния му вид. Защото аз бих казал, че от религията до философията, ако щеш семейството, нали, да се направиш семейство, ескейпизъм от нещо, работа, всичко е ескейпизъм. Това е просто пренасочване на внимание към нещо друго. Въпросът е към какво пренасочваш вниманието си и какво струва това, не само за тебе, защото ти може да си го позволиш, ами примерно в един малко по-широк контекст. Нали, и тогава, нали, може би наистина, нали, има различни начини да избягаш. За съжаление, нашата съвременност ги подрежда иерархично тези начин и казва, ако начинът струва 5 лея, не го прави. Ако не струва нищо, значи това никакъв ескейпизъм не. Ако струва 4000 евра, о, това е добър ескейпизъм, пусни го след това във Фейсбук, всички да видят, да видят колко, нали, колко добре си избягал. Тоест, ескейпизма е почнал, нали, да има етикетчета с цена. Ето това ме и колко, и това е така наречено, нали, има го, нали, това съревнование в харченето на огромни пари за някакви безмислени, безполезни неща, нали, изследвано в философията. Веблен, забравих името, сега избяга думичката. Толбен. Избягаме самата думичка на както да е. Получаваш инсулт. Получавам смисъл. На автора или на философ? Да, на автора. Има го и на български. Теория на безделната класа. Не може да не му знаем. Това просто как ме избягал. Както и да е. Но там е това, как да кажа, показно потребление, което
показване просто, че освобождаваш се от нещо, ти показва, че ти имаш достатъчно пари и това няма да се бори. И всъщност, особено, нали, колкото по-скъпо е, толкова по-качествен живот живее. Нали? И толкова повече неща може да си позволя и прочее, и прочее. Нали, се превръща в туризъм, който отива на Луната. Нали, смисъл, очевидно, твоята потребност е асиметрична на усилията, които се заслужават, нали, да бъдат вкарани в едно такова пътешествие, каквото и да било. Защото това е пътешествие на суетата, извинявай. Това никакъв, никакъв откривателски дух не виждам аз това. Нали, ако отидат, нали, първи, нали, ако става въпрос за мисия, нали, мисията не е туризъм. Нали, мисията е нещо различно. Нали, тя не е и полет, нали, в същия смисъл, в който ние метафизически говорихме, но е доста по-уважителна по своята логика, отколкото, нали, просто е туризъм, нали, космически. Нали, за мен това е абсолютно демонстрация това. Нали, демонстрация, нищо повече. И то, но освен демонстрация на едно такова потребление, което е безмислено, е демонстрация и на липса на въображение. На липса на възможност да избягаш по един друг качествен начин, затова гледаш да избягаш количествено. На повече километри, с повече пари и така. Тоест, не казваш ли, че всички деформи на туризъм в крайна сметка са безсмислени? Защото ти в момента имаш съображение спрямо, ето тук виж, защото е много скъпо. Той изостря тезата му, то не е, защото ама смисъл, ето, е вярно. Мога да кажем, че окей, не е 4000 лева. 400. Нали? 400. Не е 400, за 40. Да. За 4 лева ще заведа до изкърна. Луцифере сега ще отговоря. Учитоводи. Луцифере. Да, не. Виж, става въпрос за асиметричност. Нали? Използвах тази думичка. Нали? Смисъл, ако, нали, това е въпрос на преценка. Нали? Действително, сега, нали, тук въпрос на някаква конвенция. Нали? В крайна сметка асиметричност зависи от стандарти на живот. Нали? Смисъл, един човек от Йордания, нали, няма мога да отиде сигурно е така, но един човек от Германия, който е... Нали? Той може да се отиде в Йордания. Нали? Да, да, но въпросът е, че, нали, трябва да е мяра, както, нали, всички философи, които занимават с социална философия, нали, политическа и така нататък, нали, защото тук има някаква политика вече. Нали, тук не е въпрос просто на... Нали, особено когато в един екологически контекст го говорим това нещо, че просто е безразсъдно нашата материална култура да ни принуждава да бягаме по възможно най-скъпите начини, защото това, видите ли, е по-качествено. Цитирани от тебе Бруно Латурска, каза: не свобода, а принуда за движение. Да. Ти къде ходи? Чувстваш се принуден да караеш, или че излезеш темерут или пън. Да, никъде не ходи това. Такъв нещастник. Пън, какво? Да. Нали, ти къде ходи това лято? Принуда за движение. Но това е напъване на правда. Къде ще ходиш? Да, къде също. Да. Бруно Латур, той го цитира, той е прекрасен френски социолог. Никога не сме били модерни, казва той. Нали? Тоест, че и това е една от дълго продължилите прогресистски илюзии за модерността на или кое си време или на нас. Да. Няма лошо. Но искам и с още един философ, Симон Дю Бувуар. Ето так му да съм равновесен между половете. Симон Дю Бувуар, тя каза: има два начина да напуснем даденото. Да избягаме затвора или да предприемем пътуване. Едното разрушава даденото като конвенция, а другото само удължава конвенцията. Но с кой иска да кажа? Въпросът е къде се освобождаваме повече. Ако затвора, в широкия смисъл на думата, всички живеем в затвор. Дали ще е 100 квадрата или е лабиринт с 1000 стаи, това няма голямо значение. Разбира се, има и строг тъмничен затвор, но тогава освобождение... Малко е с високи тавани, майко. И, да, да. Има значение. Сега, но има значение. Затвора има значение. Има и за това тя казва, че всъщност усещането на съпротивата на въздуха, когато лети птицата, е по-голямо, когато е по-голяма височината и по-далечен повода. Значи къде освобождението е по-голямо? При бягането от затвор, отколкото при предприемане на пътуване. При по-далечното бягане. Което, да, което не бива сега, нали, да е тук, може да се изтълкува като повик към затворниците да почне да се освобождава. Нали? Да. Торстайн Веблен. Точно гледам, Стояни, че се подготвил. Торстайн Веблен. Не, да, може да, така просто да забравим. Ама, да. Добре, ами аз викам да отлитаме. Да. Какво беше на оня вид там, нали? Да се приземяваме. Какво беше? Тази птицата с лайното с извинение, нали, дето казвам. Не знаеш ли, как не го знаеш? Това малкото момченце, дето седял до един полицай. Му казва, нали, една птица не може да се... Това, нали, не ни стиват вече? О, да, трябва да не го... Добре, няма да го казвам, но така или иначе, гълъб до лайно, нали, кой е гълъба и кой е лайното, нали? Добре, окей. Кажи нещо. И кой, нали, този, какъв? Даже не беше гълъб, а сокол, полицая каза на детето. Аз съм сокол, не мога да... Аз, нали, един сокол не мога да седи до едно лайно.
Нищо беше ги подариш. Не, като и това малко учен се казва, еми аз тогава излитам. Е, това. Може да ги подариш симетрично. Тук да разкажа, това вид сме на два часа, но да, разгледаме. Гъла по едно, гъла по едно, гъла по едно, какво толкова? Та така, че да излитаме, викам аз, наистина. Наистина да излитаме. Еми... Добре. Добре, хора. Благодаря, че бяхте с нас и не изслушахте вица на Стоян Ставро. Също така, в никакъв случай няма да го отрежем това. Не ще го отрежете. Ако искате да участвате в експеримента, където най-вероятно ще направим още няколко пъти, нали, можете съответно да се включите, ако сте наши патрони, нали, дръснете в Дискорд и най-вероятно ще направим още серия опции, в които хора се включват с нас на живо. Изглежда яко. Също така, ако искате да ни подкрепите по тежко капиталистически начин, който двамата ми събеседници не одобряват. Не го правете. Не го правете, със сигурност, да, но ако решите, нали, от парите за Малдивите, нали, да отделите такива за Рацио, можете да го направите на racio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.